Здравейте, аз съм Шаро Хекс и в днешния клип на GTA 5 ще играем LTS RPG-та срещу Insurgent-и. Преди да започне искам да благодарим ZombieGet, че подкрепят това видео и не забравяйте да използвате нашите промокодове в техния сайт, именно промокода PACTATECH за 3% отстъпка на техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. Да. Започваме. Изтрепването. А, пич, какво правиш? А той има и долен етаж. Уля-ля. Мачкай! Леле, то скачи. Леле-леле-леле. Не. Пазете ме. Сейв ми. Много лоши хора и. Седим се наручва файра. Наручва файра, за да умре първи. Са не знам. Тръгваме ли? Тръгнахме. Започва да ни обстрелват. Но това не ни спира. Ох, край, оцелихаме. Хлъзнах се. Не. Еба сякото начало направих. О, оцелихаме. Сега сигурно пак ще му оцелят. Един си съм убил тях. Мале, това право в мен. Оле-ле, оле-ле, оле-ле. Каква болка само ми причинявате. Стой, това е моята кола. Не! Двама умряха. Ами аз отивам сега. Целта ми е да се кача долу. Само не знам с колко засилка трябва да го направя. Мачкат ме. I'm coming! И само до тук. Само идвам. О, съм убисен. Е, той е взел кола. Добре, добре, това няма да ни спира. О, тук много лошо се ударих. Ей, какъв си гаден. И тук защото избърка. О-оу. Бягам. А, те са умрели. Супер. Ще успея ли да скача? Не. Гръмни го, де. Трябва само да го гръмнем. Не може да скачим горе. Така че трябва да спечелим. Така, сменям си колата, защото доста пъти ме оцелиха. Имам 3 минути да скача догоре. Така. Крадеца в дарадар, браво бе. Сега па ще го прескоча, така ли? Ох, не мога да го наг... Гледайте го как се крие, ей, Мишко! Ей, Мишко! Само да си взема базуки и отим да те хвана. Ето сега спри! Спри! Добре, как да скочи, че да го... Аз хем трябва да се засиля, хем не трябва да се засиля, защото... Това е заради снега. Едно в едно, айде.
Проблемът е, че той е извън радара. Не, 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 играч! Той горе ли е? Не, той си е склата. Абей! Така склата и баба може. Чакай са, чакай, качвам се. О, да. О, да, качих се. Ела са. Хайде, ела. Не, не! Защо се съм уби? Бой, бой! Топи чира да умре. Айде! Аз не знам как оцелях. Уху! Оу! Хайде пак! О! Здрасти! Изкарах си къла! Тука можех да умра. И то много яко да умра. Има някой под нас. Не бе! Там. Не, той ще смени отдолу колата. О, самолет че ли си взе, браво? Така. Ей! Ей! Не! Какво правят от там? Не мога да разбера. Бой, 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 бой! Къде? А, ти от тази там рампа се засилват. О, разбирам. От там, дето аз преди паднах. И тук, защото той трябва да умре. Айде! Кво? А, добре, умря. Давайте още от тука, давайте още от тука. Идвайте, идвайте, идвайте. Нямам нищо напротив, харесва ми. Умирате си. Ще те оцеля ли? Май ще го оцеля. И за малко. Аз съм на Q-стрик. Хуп! Дай машино, давам де. Това е кърдеца. Ей, как бяга! Ей, крадец, къде бягаш, бе? Бум! Хм. Само господин крадец остана. Всички други бяха изядени. Вече ме е страх. Браво. Браво на теб! Страхливец!
Чакай, тук са. Ела, ела. Бой! Много се отдалечи. Тука ще спечелим, имаме 50 секунди. Няма къде да ходи. Хлъзга се, аз ти казах, че се хлъзга. Това е отвратително. Ей, минах. Газ, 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 газ! Не! Бум! Без чит. Така ли? Така ли? Не. Не, стой. Shadow е нук, добре, ще видим. Мачкай! Мачкайте ги! Крадеца влезе в топките. Така ще седя тук, за да се грижа за долната част. О-о. А, така, стой там. Не! Изчезва тук, изчезва. А, така. Стой там. Край, умря. Уау! Фо! Това ме уби! Давайте. Очаквах някой да се самоубие, ама никой не го направи. Оле-ле, 3 ракети към мен! Мамо! Ехе! Е, това е тимворк, гледайте какво ме направиха. Не, той е долу! Аз ще умра. Цяло чудо, че оцелях. Не. Трябва да заобиколя. Не знам изобщо как оцелях току-що. Колко бой изядох, васето е мой. Абей! Аз съм ничия принадлежност. Ето, самоубиха се. Файерчето е долу, това не ми харесва. Ох, изядох един. Не! Края сприключих. Газ!